Професионална гимназия по земеделие Христо Ботев, град Ямбол, е в очакване на поредното си домакинство. От 24 до 26 април за пореден път град Ямбол в лицето на Професионална гимназия по земеделие Христо Ботев ще е домакин на мащабния форум 14-то национално състезание Млад фермер. Организатор е Министерството на образованието и науката с представител Регионално управление на образованието град Ямбол. Партньори в организацията и провеждането са Аграрен университет град Пловдив, Община Ямбол и Община Тунджа. Млад фермер е форум за изява на ученици, обучаващи се в сферата на селското стопанство. Всички отбори демонстрират уменията си, в които съчетават традиции и иновации в едно екологично и щадящо природните ресурси земеделие. Те ще премерят своите знания и умения в 3 модула: механизация на селското стопанство със състезателни дисциплини, решаване на електронен тест и майсторско управление на трактор, растениевъдство със състезателни дисциплини, разпознаване на семена и резидба на лозя, и животновъдство със състезателни дисциплини, разпознаване на фуражи и хигиена на млекодобива. На всички участници желаем успех и приятно пребиваване в града ни по време на състезанието. Нека най-добрите победят!